Здравейте хора, аз съм Фреди. Аз съм Ивона. И днес ще играем на Grow a Garden в Roblox. Ако ме гледате, мене аз съм нова, за първи път играя. Да, Ивона за първи път играе. Нищо, че има... да, това е от моя телефон, тя играе в момента. Ето, Ивона, виж ми пинк лилито. Два голямото растение. Диди, хора! Сега ще му дам на това един лайк. Два майче са... я дай на моята градина лайк, аз ще дам. Къде е твоята? До твоята. От другата страна, в смисъл. Ето, аз дам на твоята. Ма не знам коя ти е. Готово. Ето. Да, искаш ли да го направя? Да. Аз през това време, хора. Ето я с голямото. Дай ми лайк. Не знам. 78 лайка. Лайки са О, хора. Пишете в коментарите, играете ли тази игра. Добре, така. Аз ще да видя да ходя. Записи и не мога да ходя. Напиша забила, Заби! Как се забива, бе? Аз съм нова, не разбира. Ето те, тръгнах. О, хора, има Grandmaster Blinkва! Чакай, Ивона, това трябва да го... О, бързо! Имаш 20, 17, 16. Така, хора. Бързо ти. А ти? Да, взех си. Значи на 10 секунди бяхме, смисъл. Да. F16. Отивам да си наливам градината. Ето, нали ще се полее от дъжда, бе? То май спря дъжда. Къде съм? Не знам къде съм. Къде съм? Откачам, хора, откачам. В смисъл, откачам, хора. Откачам, хора, къде се завих? Забих. Ей, някакъв тук. Не каза ли заврих? Махай се от тука, бе. Ивона, колко си нова. Гле, ето. Колко си нов. Глето. Ето, какво искаш от мене, бе? Видяхте. Всички искат пари от мене. Нали от мене искат? Аз нямам пари. Сълджия. Аз съм нова, какво не разбрах. Добре, виждам се. Май. Мога ли да вървам? Не. 10 000. Е, така ми е добре. Ама тази има колко сменес. Няма пътей. Добре. Значи... аз откакто снимаме и видео не мога да се намеся. Но трябва да скачиме горе до бинсталка. То пак остават секунди. Хора. О, не! О, мен! Хора! О, не! Beanstalk decays! No! Oh, shit! Shit, man! Oh, man! Oh, no! Отиди при Beanstalk, Ивоне! Кое? Отиди при Beanstalk! Да ми кажете! Не, хора! Тя е Beanstalk. Виж! Това защо се срути? Аз так му идвах да се катира. Да, защото и е определено време сега трябва да го храниш. С какви неща? Фрутпойнт. Храни го с всякакви неща. Събираш някакви неща в градината. Натисни там, където е Garden, където пише. И там се телепортваш до нея. Абе, просто взимай. 126. И после как да ги дам? Имам пълун. Той е минал. Добре, ела при Beanstalk, да ви покажа. Добре. Ти играй на моята бе.
Добре, хора. Видяхте... Виж, Добре. виж, ти какво съм събрал? Е тук. Добре, служим. Браво. И натискаш ето го. Ето го стълка. Какво трябва да се направя? Може да събираш. Още? Да. Ние трябва до 900 да го нахраним. Нали до толкова беше хора? Пишете. Не мисля, че беше до 900. Съжалявам, ако се бъркам. Не забравяйте да лайкнете, да харесате и да се абонирате за канала. За канала на Фредди. Айде бе. Къде си? Ние почти сме го нахранили. Можем ли да го храним? И ако искаш да порасне, ние трябва да го храним. Ма не, аз точно мислех да се катеря. Не знаех какво е. Как се ви казва това? Бинсток. Бинсток или там както е. Аз не знаех какво е това. Аз случайно отидох. Наистина аз случайно отидох. Айде бе, това ще ме расте. Аз почти го нахраних. Както виждате, хора, има малко косминик. Хора, пишете. Свършите времето. Ходи до мама да ти го оправи. Отивам. Ама не ги направи. Да, ще ми не направи. Добре. Искам Бинсток. Добре, отиваме. Дано да го нахрани. О май. О не. Диди, о мен. Я колко ли пари ще спечеля? О, хора! И 1 милион не спечелих. О, what? Какво е това? Хора, каквото и да е това, е много странно. Fit to the Beanstalk! 85. Окей. You complete. Добре. Хора, аз си мислех, че този Beanstalk расте. Представяте ли си колко съм зле? Аз играя. Все пак съм си аз. И аз съм си Докъде е растението? 600%, 290. То никъде не. 100, Вече 700. 720. Не му разбирам числата на това. Аз го храня. Благодарение на мен е така. Сега може би ще порасне злата. Злате! Не, защото много бързо ще го нахраня. Нещо бързо го нахраня. Не? Аз ще се обикалям. Какво ти пука на теб? Да, си без това си мога. Здрасти, какво предлагаш? Дай да те видя. Надолу. Той като цяло... Не. Ама има още много надолу. Абе, хич не ме интересува. Хора, още 50%. 160. Майко, какво е това нещо? О, обърни го, аз имам много успешно. Да. Добре, сега. Да пия Beanstalk. На 800% е. Давай, продължавай. Ще порасне някога. Sprout Ма не Clip. знам как се берат те неща. Я ще я да охрана това растение. Какво ще стане, ако влезна в сей това такова? Не можеш. Ще пробвам. Beanstalk е различен. Защо не мога верно? Защото трябва да събираш. Трябва много пъти да храниш този Beanstalk.
О, хора, колко яко. Минавам между гърдините. Дадоха ми 3 безплатни спрауци пакове. Така влизни. Опа. Добре, значи... Къде съм? Искам това. О, мен! Ма не знам как да давам храна на тъпото растение. Ти си го нахранил? Аз съм го нахранил. Има ли го вече? Да! Браво, бе! Сега ли разбираш? Да. Кога ще... О, Climb Reward! Кога Това ще годли от се... Linkworks. Ма не го намирам. Това е голям проблем. Виждам го. Кой не намериш? Ето. Бин Салка не го намери. Ето го. Намерих. Climb Reward. Proud Crate. О, е. Как се качваш? Паркура. По стълбата. Аз му викам стълба. Умрях. Паркур. Той ще погледнем отгоре така. Хора! О, хора! Вижте! Там имаше... О, не! Не те виждам на Бинг. Защо толкова с... Бин стайл? Бинг стайл, същото. Бин стайл. Видяхте. Да, понеже някак си падна. Ужас. Ето бе. Катеря се. Реших просто, че ще мога да се катеря. Ей! И аз паднах. Така че, може да ми видиш плешивата глава отгоре. Не ми е плешиво. Ама се виждам на кръвче, така че... Оф, къде съм? Къде се забутах? Хижда ме интересува този Big Style. Или как се казва, извинявам се. Айде бе. Дай да си видя градината. Градина. Виж какво да си взема. Виж какво си взех. Какво е това? Едно ново. Като паравана. Не, това е такова... Взех по някаква... Майко, как съм взела този таралеж? Аз сега разбирам, че съм го взела. Хора, взех таралеж, не знам Не си как. го взела си го. Ти си го имаш. Ма как го взех? What are you selling? I'm a golden goose painting. Да знаете, че тук можете да рестоквате. Има мандрей. 2 придува. Искам спраутек! Разкарай се, ако учиш. Мандрей. Като цяло нищо няма в шопа, както аз. Така е. Сиц. На стока. Стоката няма. Мастър Сплинквър! О, хора. Хора, аз мислех това да е видеото ни днес. Чао, хора. Чао. Добре, чао.